Здравейте! В днешната тренировка ще ви покажа основна техника от формата Чонджи и самата форма Чонджи. Днес ще ми асистира нашия ученик Любомир Бакалски, с който преди това ще ви покажем загрявка, съобразена с пространството, което имате в момента, в тези условия на карантина. Започваме с загрявка на китките. Въртим китките. След това лактите навътре, навън, ръцете на кръста, правиме кръгове с кръста наляво, след това надясно, мурмундонг, достатъчно, отваряме краката. Почваме наклони ляво, дясно и средата. Задържаме към левия крак. Към десния. Средата. След това опан към левия крак. Пружинираме на място няколко пъти. Смяна. И правиме 10 опана към левия и към десния крак. След това напът наляво. Държим тялото изправено и натискаме таза надолу. Повдигаме петата на задния крак. Натискаме надолу и напред. След това на другата страна. Натискаме таза надолу, повдигаме петата, след това натискаме таза надолу и напред. Преди да започнем с изпълнението на формата, трябва да изучим до съвършенство всяко едно отделно движение от формата. Започваме с основно упражнение от наравни с ноги от паралелна позиция. Подготовка на ръката отпред. Повдигаме петите на не повече от 5 см от земята, състъпваме нето, разгъваме дясната ръка и прибираме лявата. Започваме с броене. Хана. Дул. Сет. Хана. Дул. Сет. Хана. Дул. Сет. Сега можем да пробваме да го изпълним като едно цяло движение. Важното е всяка една ръка, с която удрим, да е разположена точно на централната линия на тялото. Дул. Сит. Нет. Таст. Гъмън са там де варченки. Си. Тяк. Важното е да се коригирате сами. Важното е юмрука да е на височината на рамото, като височина, ударната повърхност, апчомок да е на средата, гънен соги, предния крак показва посоката на стойката, коляното, сгънато, пусната линия, мислена, от предната част на коляното трябва да се проектира на задната част на петата. Задния крак, идеално изпънат в коляното, пръстите завъртяни на 25 градуса, таза затворен към предния крак. Дъл. Сет. Нет. Коригирайте се сами, защото след няколко удара пак ще направите грешна стойка. Широчината на стойката трябва да е колкото широчината на раменете, дължината на стойката трябва да е рамо и половина от пръстите на предния крак до пръстите на задния крак. Ако стойката е по-широка, тогава тя няма да е добре балансирана от атака отзад. Ако стойката е прекалено тесна, тогава тя няма да е добре балансирана от атака отстрани. За да запазим добрия баланс, трябва да изпълните стриктно пропорциите на стойката. Сет.
Не плавно към вълната, към най-високата част на вълната и оттам към удръщата, към удара максимално рязко. Таз! Йос! Бро! Сед! Ганасо камдебар чурги! Си! Чък! Хана! Дъл! Сет! Нет! Таст! Юс! Юп! Юдъл! Ахоп! Юл! Браво! Шът! Друга основна техника в формата чонджи е гънаса пакат парнок на дзундебар маки. Изпълняваме винаги започваме с лява ръка и с стъпка назад. Това е символиката на блока. Подготовка. Приклякаме, прехвърляме тежестта върху левия крак, за да освободиме десния крак, с който ще стъпваме назад. Кръстосваме ръцете отдалечени на около 30 см от тялото на височината на слънчевия сплит. Повдигаме плавно нагоре, като същевременно отдалечаваме ръцете от тялото. Пускаме десния крак назад и изпълняваме блок. Често допускани грешки са, че не завъртате краката, петата на задния крак достатъчно. Тялото трябва да е 45 градуса. Лакета на блокиращата ръка да е прибран към тялото на около 7 см. Ръката, блокиращата ръка е 45 градуса в тази посока. Блокиращата повърхност, пакар пармок маки, се проектира точно на средата на бедрото и трябва да е на около 20 см от бедрото. Преди да приберем крака, трябва леко да отпуснем таза надолу. Вдигаме. По същия начин, прехвърляме тежестта върху десния крак този път, подготовка, повдигаме като леко отдалечаваме ръцето от тялото, изпълняваме блок. Смяна. Сега ще направим едно основно упражнение за пакат пармок на дзунде маки. На хана обръщаме тялото и стъпалото на задния крак го повдигаме, ръцете на подготовка на хана. На дур блокираме, като с рязко ритаме, все едно ритаме йокчаги с задния крак. Хана! Дур! Хана! Дур! Хана! Дън! Смяна! Подготовка! Хана! Дън! Хана! Дън! Браво! Сед! Хана сопакат пальмок на дзунде варумаки! Хана! Дън! Сет! Нет! Таст! Юст! Юп! Юдул! Ахоп! Юл! Бару! Сет! Следващата техника, която ще изучим, ще покажа, се нарича Нинчасо Ампармок Камде Пандемаки. Изпълнява се от Нинчасо или така наречената L позиция. Какво е важно при нея? Пръстите на предния крак да са в една линия с петата на задния крак. Петата на предния крак да е завъртяна на 15 градуса в тази посока, а пръстите на задния крак да са завъртяни на 15 градуса в тази посока. Външния резец, коляното и рамото трябва да са
приблизително в една права линия, за да се постигне тежестта на стойката, а именно 70% тежестта да е върху задния крак, 30% тежестта да е върху предния крак. Предния крак е сгънат по същия начин като в гънансоги, като проектираме една права линия от коляното, от предната част на коляното, тя трябва да се проектира до задната част на петата. Тялото винаги в тази позиция е панон, пулан фас, блокът. Този път ръце да ги кръстосваме на височината на рамената, така че блокиращата ръка този път е отдолу. Изпълняваме блок с ампанок или външната част на предмишницата. Тук средната линия е линията на гърдите, където и трябва да завърши блок. На подготовка. Пак прехвърляме тежестта върху левия крак, за да освободим десния, с който ще стъпим назад. Подготовката на височината на рамената. Леко отдалечаваме и повдигаме ръцете, преди да блокираме. Пускаме назад и изпълняваме блок. Сменяме. Раз, два. Хана! Дъл! Сет! Нет! Таст! Йосът! Йоп! Йодъл! Ахоп! Йол! Бърво! Сет! Преди да започнем да играем формата, е добре да я разделим на части. По принцип е трудно завъртането на 180 градуса, затова е хубаво да му обърнем внимание само на него. Затова ще започнем с изпълнение наляво и надясно на гънанса пакат пармок на дзундеварваки и гънанса кандеварчевки, а именно. Същото нещо ще го направим и с Нюнча Соан Пальмок Каундемаки. Хана! Дъл! Сет! Нет! Хана! Дъл! Сет! Нет! Паро! Сет! Вече можем да преминем към изпълнението на формата чонджи. Чонджи тали чумби. Със броене. Хна. Дъл. Сет. Нет. Таст. Йосът. Йоп. Йодъл. Ахоп. Йол. Хна. Дъл, сет, нет, таст, йосът, йоп, йодъл, хоп. Първо, сет. Сега ще изпълним чонджител без броене. Чонджител чумби, си. Чак! Бърво! Сът! Хубаво е да направите чонджитъл поне още няколко пъти, два пъти или три пъти. И след края на формите е желателно да направите физическа подготовка за отпускане на мускулатурата, както следва в описанието.